скимваш всичко, ние ще чуваме и ще си говорим. Трябва да махнеш всичко и да ни кажеш, за да може и ние да тръгнем. Сега, както върви въжето, право надолу си слизаш, докато стигнеш до земята. Долу до земята е равно. Това правиш, този възел правиш, някъде да останеш без място, имаш тъй наречения прозиващ възел, с който може да се пуши. Да, това го помня, ето го мъжи. Ето го мъжи, който не си на пуска на прозиващ възел, на няма да правим. И така, право. Мога и двете ръце. Мога и двете ръце. По принцип, да, би трябвало прусичето да се задържиш. Но все пак си дръж прусичето с една ръка, подавай си, не се пускай много ръцете, за да не ходиш наляво надясно. Дръж си се за въжето и слизаш право надолу, докато не оцелиш земята. Ако някъде въжето някъде се е запендепцало, ще си го изкараш с ръчичка. Как е? Добре. Вече трябва да виждаш и земята след малко. Да. Супер. Наближава. Яко.